Така, без да го обявява. Защо без да го обявява? Ето, защото успява... Миле, Милене, няма никакво време. С две думи за зрителите, ти ми показа една снимка в Столичен ежедневник на огромна опашка от чужденци пред дирекция Българско гражданство. Аз искам да проверя дали всеки един от тях заслужава да бъде българин. Уважаеми зрители, часът е някъде около 9 без 10 и аз умирам от студ. Намирам се пред дирекцията за българско гражданство, искам да разбера защо тези всички хора искат да станат български граждани и освен това, заслужават ли? Заслужават ли да станат български граждани? Не. Аз съм от комисията по даване на гражданство. Те заставяха като арестантки. Все едно съм ги хванал с наркотици. Момчета, откъде сте? От Македония. От Албания. От Сирия. От Македония. От Сърбия. От Македония. От Македония. Откъде си ти? Откъде си? От коя държава? Моментално от България. Откъде сте? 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 От коя държава? Не знаете. А в коя държава се намирате в момента, знаете? И това не знаете. Знаете ли нещо от българската история? Не за нищо. А кой е премиер на България в момента? Не за нищо. Не знаете кой е премиер на България в момента? 10 евро на въпрос. Ама може. Ти на мене. Е, може. Може. Ако ти отговорим верно, ти мен и 20. Ай. Ти знаеш ли кой е Хасбург? Не знам. А цар Самуил знаеш ли кой е? Знам. Ама той е цар Самуил, български цар или македонски цар? Македонски цар. Кой е най-известният българин? Бойко Борисов. Знаеш кой е най-високият връх в България? Най-високия. Пирин. Пирин е най-високия връх в България. Отлично. Източната граница на България с кое море граничи? Черно море. Браво, бе! Госпожо, откъде сте? От Варна. А, вие не чакате за това. Съвсем не, ужасявам се колко много хора има. Сериозно? Да. Обаче не е супер впечатляващо, пък в същото време колко много искат да станат български граждани. Супер учудващо е за мен. Ние българските граждани искаме да бягаме от България, пък те не знам защо идват тук. Много е по-хубаво да живееш в България. Сериозно, кое е по-хубаво? Кое е по-хубаво в сравнение с Македония? По-хубаво е да живееш в Европейския съюз. Знаеш ли кой е Азис? Да. Азис пияч е нормално. Кой пияч? Да. В смисъл певец. Защо искаш да станеш български граждан? Сакам да имам две. Сакаш да имаш две? Да. Защо сакаш да имаш две? Толкова жените. И аз сакам да имам две жени, ама нито една. Хора, някой знае ли аз съм българче? Виждам тук човека, който знае стихотворението. Аз съм българче. Слушам те, братленце, на три. Едно, две, три. Аз съм българче, вече. Аз ще поне един за мен. Българче, да се вече. Първа радост е за мене. Браво, много добре го каза. Откъде си? От Македония. От Македония. Добре. Искаш да получиш българско гражданство? Да. А Христо Ботев знаеш ли кой е? Стадион. Кой е Хан Аспарух? Президент. А кой е Хан Аспарух? Няма, това няма да става. Хан Аспарух знаеш кой обаче? Да. Кой е? Ами основател на българската държава. Много добре, коя година основа на България? На 683-81. Чул ли си за ЦСКА? Не. Само за Левски. Само за кой? Само за Левски. Ти знаеш ли кой е Левски? Васил Левски. Херой, български херой. Браво, революционер. А Георги Ракоста? Не знам. А Даме Груев? Даме Груев. Революционер. Дода на екскурсия. Ти за че ти хареса? Да, хареса ме. Ти защо си знаеш български граждани? Искам да стана, бе. Искаш? Е така. Просто е. Просто е така. Ама има някаква далавера в тази работа. Да, далавера, обвезно. Много са вилови българките за това. Обаче, ако вие сте хубави, ако станете българи, вие ще ни ги вземете, бе. Не се бойте, ние ще ви дадем наше. Вижте, младя Джо от работа. Ти си Чеки Чан. Е, да опитам един пич. Ти за какво искаш да станеш македонец? От си много хубав, другарче. Еми, аз не съм педър, бе. Смяташ ли, че трябва да получи българско гражданство, при положение, че не знаеш езика? Жил среди руска язична жил. А, нищо не разбрах, няма значение. Знаеш ли кой е написал под дивото? Що? Ама говориш сейчас периодично. Що? Това тук не е за хумор, това е тук трябва трагикомедия. Не понимаю. А кой е Милен Цветков, знаеш ли? Милен Цветков, не понимаю. А Лили Иванова, чувал ли си за нея? Не. За часът на Милен Цветков, аз лично. Много добре. Благодаря ти. Браво. Много добре. Истории за седмицата.